Здравейте, аз съм Спънкифи и в момента играя с един мой приятел. Името му е Джидо24. Той е на Warrant Officer 4, аз съм Warrant Officer 1. Ние двамата имаме голяма разлика в ранговете, както чухте току-що. Аз се обърнах, нямам дили. Това не е много добре. Не ми трябва да ме прикриеш. Защото искам някой да ме убие най-накрая. На трето място съм оставих един път флага. Флаговете са 7 на 4, играе се до 15 флага и остават още 7 минути до края на рунда. Имам 398 кристала, трябва да събера 202, да мога да си купя един викинг. Добре. Сега само трябва да ме убие някой и отиваме с Джидо24 за флага. В момента аз качвам един епизод на това в YouTube. Аз съм качил вече 2 на танкито. Имам 20 и няколко епизода на Minecraft Take Survival. Имам да качвам още към 20. Имам и на Талисманов World. Мога да снимам и на Талисманов Олимпик. Не са. Престани да ме бъркаш с някакъв бот. Взеха флага, най-добре. Аз това го видях къде мина, обаче ми бая зор да го стигна. И да му се не види, нямам тъп джилит. Някъм му нямам джилит. Аре бе, някой няма да ме уби. Както виждате, Джидо24 е на върха, на първо място и един викинг с зелен твинс от тунела скочи да ме уби. Видях ето къде е един с дето е на Warrant Officer 5 и е с... И той ме уби. Аз тейки на върфлак, аз няма мога да го спра. Ще се... Гледа да уби шоня с флага, що е големия проблем. В момента съм, както виждате, съм мъча да убия един оранжев снайпер, дето е на им 3 и го убих. Аз съм на предпоследно място, така че нямам никакъв шанс за кристали. Ти като си на първо място, ще спечелиш около 40 кристала. Това е много добре. Съмнявам дълбоко. На първо си е. Де знаеш? Как току-що? Стигал е бях. Той е бил с Атом. Аз така, както казах в втори или трети епизод, аз на Давал Пауъра викам Атом, на броните казвам защита и така. Да не се бъркате нещо. И видяхте един с зелен Twins Антонино, пак отиде за нашия флаг. Кузнек офрил му. Току-що някакъв използва хак, защото един зелен Twins бях почти на половината кръв и ме уби с един удар. Той беше нито атоми, нито такива простоти, нито нищо. И е невъзможно. В момента на флага има един Станислав 1976, използва броня и е с викинг и смолки. И някакъв друг взе флага преди тебе. И ето Егорка сигурно е остава флага, защото беше влезна след мен. Сега се получи някакъв бък. Защото един кристал го взех 7 пъти и 7 пъти ми даде от един кристал, 7 кристала ми даде, като го взимах няколко пъти и паднаха. Скоро ще пада голдбок, защото ето къде един взе 3 кристала. Паднаха 3 кристала на едно и също място. Тук 2 фризита се стрелят, обаче аз ще убия и този бот. Тук що го направих. Там има за флага са, един с фризи. И в момента аз и едно друго фризи съм мъчим. Не съм мъчим вече, убихме го.
Както казах, някой епизод, не си спомням кой. Вчера ги заснех, аз съм помня точно колкото е на-живо. Епизодите са точно 9 минути и нещо, 10. Аз не снимам с фрап, защото не ми се конвентира или разни такива глупости. А пък и за конвентиране ще ми трябва хубава програма като Sony Vegas. А пък тя е трудна за тегляне и инсталиране. Не... Мене тук що ме убиха при техния флаг. Иди се засилва от тази страна, дето тук що ме пусна до една аптечка. Ти ако искаш после като кача клиповете в YouTube, може да ги преглеждаш. И стига да е. Добре. Да знаеш, че идват за влагане. Браус. Един с огнефъргачка на М3. Току-що не го убих аз. Това не е много добре за мен. На следващия рунд ще се пробвам да съм поне на 4-то или 5-то място, да мога да получа поне 5 кристала. Оранжев снайпер ме уби. Ами никакъв. Чакай, изчакай! Аз съм зад тебе! Иди бързо! Къде без мене сега? Оп! Давай, ползвай! Давай, нали като си ползваш аптечка, ще се напълни, бе. Какъв? Хей, това тук и те трябва да го убием. Непременно. Браво. Какъв късмет! Просто невероятен съм. Знам. Кристалопак му се вика. Сега ще стрелям, дет не ми го остави. Карай, бе! Нямам зор. Един кристал си, един кристал. Нямаш зор. Ей, то те 130 е. И го убих. И наплюх микрофона на слушалките. Това, като гледам, не е много вкусно. Опс, един взе флага, аз се фърлям, както виждам. Няма да мине от тази страна, значи ще ида да го пресрещна. Къде? Да, втори си. Умирай! Куче мръсно! Гумно разцапано! Умирай! Разцапано едно такова, искам да го върна го. Пък аз от 7 до 7, от 7 до 7, 14 кристала, мисля. 3 кристала, не. 10 кристала ми е дал. Много съм зле с математиката за нещо сега. Давай. Как няма опс. И браво, бе, аз съм на първо място. Може. Я виж хубаво таблицата. Умирай, куче, разцапано мръсно. Едно разцапано. Разцапано едно такова. Това е на един от моя клас. Мотото, разцапано едно такова. Като каже тая реплика, точно след 10 секунди госпожата вика, излизай бързо вънка. Или по някой път, по математика казват, я да затвориш вратата отвънка. Ти по простотия, по простащина го направи. Не нарочно. Оп, отиват за флага. Иди с рейлгън и както виждате, крадъка ми звъни. Това той снима на Minecraft Take It Survival. Знам. Крадъка снима Minecraft Take It Survival, Minecraft Take It Block, Minecraft Take It Skyblock, Minecraft Survival Island и така. Само правя реклама в момента и клипът вече е към края си. Ще се видим, ще се чуем друг път.